You sure you're ready for the lesson, right? Eh. Okay. Hello everybody, welcome to another Bulgarian lesson with Monoglossia. We'll be starting a new chapter called Миналото лято. What does that mean? Like last лято is last summer. Last summer, that's right. Yeah. You sure you're ready for the lesson? I didn't make you get out of the bathroom especially for that or something? No. No, okay. So in this lesson, in terms of vocabulary, we'll be talking about nature and vacations, and also we'll keep on looking at verbs in the past. We will review the ones we have seen until now, and we will look at some other groups, the och, ech, uch groups. I know this doesn't speak to you as of now, but we will look at them. The thing is, there's so many different conjugations in the past, and you just really have to see them all and get used to them all. And also we will see some reflexive verbs with se and si. Okay, so there'll be quite a few texts in this lesson, so would you be ready to read them? They're dialogues. Yeah, sure. Okay, let's go. Do you want to be Gergana or Yana? It's all the same to me. Okay, I'll be Gergana. Според мен, най-доброто място за почивка е планината. Защо мислиш така? Защото там въздухът е най-чист и е много спокойно. Да, но е по-скучно. На морето е по-интересно. Има хора от различни страни, добри ресторанти. Точно това не ми харесва. Не обичам шумни места. В гората е тихо. Чуваш само песните на птиците. Има много поляни с цветя и горски плодове. Романтично е. За разлика от теб, аз мисля, че морето е по-романтично. Синьо и безкрайно като небето. На него грее слънцето и летят чайки. Можеш да се разхождаш часове край морето. Не обичам да ми е топло. О, няма проблем. Има сладолед. Няма нищо по-хубаво от студената вода в планината и сянката на големите дървета. Не отричам това. И двете места има своите предимства. Но... Okay, let us translate. Според мен, най-доброто място за почивка е планината. According to me, the best place to rest is the mountains. Защо? Yeah, literally the mountain. Yeah. Защо мислиш така? Why do you think so? Защото там въздухът е най-чист. Because there the air is much cleaner, is the cleanest. The cleanest, yeah. И е много спокойно. And it's much calmer. It is very calm, It's right? very calm, yeah. Да, но е по-скучно. Yes, but it's more boring. На морето е по-интересно. It's more interesting in the seaside than the sea. It's like, Има хора от различни страни. You've got people from different countries. Добри ресторанти. Like good restaurants. Точно това не ми харесва. That's precisely what I don't like. Не обичам шумни места. I don't like noisy places. В гората е тихо. It's calm in the forest. It's quiet, literally. It's quiet, yeah. Чуваш само песните на птиците. You only hear the songs of birds. Има много поляни с цветя. Polyani, is that like... Fields. Fields, yeah. With flowers. Well, not exactly fields, more like meadows. Valleys. Yeah, meadows. Meadows. Yeah, meadows. With flowers и горски плодове. And like forest fruits. Романтично е. It's romantic. За разлика от теб, unlike you, аз мисля, че морето е по-романтично. I think that the sea is more romantic. Синьо и безкрайно, като небето. Like blue and without end, like the sky. Endless, yeah.
Над него грее слънцето. Um, Над морето, над него. It's like above, the sun is shining. Okay. И летят чайки. And that's meant to be romantic. And you've got like the seagulls flying. Okay, so that's maybe a new word, чайка. And maybe a way for you to remember is, you know, I make this joke, I know it's a bit of a dad joke, but чайка and кафейка. Anyways. Yeah, it is a dad joke. Okay. Можеш да се разхождаш с часове край морето. So you can walk for hours. Край is like around. It's Yeah. the same word as end. Yeah. Край морето. По край морето. Around or near, Yeah. really. Because you can't really go around, literally. Yeah, no. Okay. So to say for hours, we say с часове. С часове. Literally with hours. Не обичам да ми е топло. I don't like it when I'm warm, when I'm hot, When I feel warm. when I feel warm, yes. yeah. О, няма проблем, има сладолед. Oh, no problem, there's like ice cream. Няма нищо по-хубаво от студената вода в планината There's nothing better than cold water in the mountains. и сянката на големите дървета. And the shadows of big trees. Okay, great. Не отричам това. I don't deny that. Отричам, to deny. И двете места имат своите предимства. Like the two places have qualities. Предимство, like benefit, Yeah, benefits. What else? Yeah, quality, if you wish. Yeah. Но, But okay, I think we're a bit like, yeah. we're a bit like the people in this dialogue, right? Yeah. Ти какво предпочиташ за ваканция? Предпочитам планина. Ти си луд. Как може да предпочиташ планината? Морето е много по-готино. Аз going to say да, защо? Ами, морето не е лошо, но според мен е, how do you say overrated? Преекспонирано, I don't know how to say it again. We wouldn't have the same nuance. По принцип, българите всяка година трябва да пътува до морето. И това е луд, според мен. Това е луд? Да, има много... Това е лудост. Това е лудост. Има много красиви места в България и не разбирам защо трябва да отиде само на Бургас или... Добре, аз съм съгласна, I agree, че не трябва винаги всички да правят едно и също. Затова, that's why, например, аз обичам да ходя на морето, когато не е лято. Вярно. Но много обичам морето. Много... Не обичам да плувам, не мога да плувам. Не обичам да се пека на слънце. Обаче обичам морето. Обичам разходките. Обичам мидите, seashells. Колекционирам миди. I collect seashells. Аж много. Затова обичам морето. Добре. А ти обичаш планината. Защо? Ами, добре, обичам планини, много спокойно, много тихо. Добре. Но само планини харесвам. Friend of ours said like architectural buildings. Архитектурни сгради. Да, харесвам архитектури, харесвам малки селища. We have this word селища that could be either a town or a village. Just means populated place. В Япония много харесвам това, защото има в планини имат много красиви местенце. Местенца. Да, местенца. Добре. Супер е там. Добре, съгласна съм, но не мога една година без море, не мога. Добре. Okay, another one. Лятото свърши. Започна есента. Хората се върнаха от почивка и тръгнаха на работа.
Таня и Галя са добри приятелки. Те се срещнаха в един малък ресторант в неделя след обед. Таня, как прекара лятото? Къде ходи? Как беше? Беше невероятно! Нали знаеш колко много обичам да ходя на планина? Този път ходих в Родопите. Страхотно място за почивка. Сама ли беше? О, не! Както винаги и приятелят ми дойде с мен. Резервирахме стаи в уютен семейен хотел. До него имаше високи дървета и река с чиста вода. Имаше ли интересни места за разходка? Да, видяхме малки села с стари къщи. Влязохме в една от тези къщи, която беше музей, и излязохме след повече от 2 часа. А как беше храната? Ядохме родопска храна. Агнешко печено, баница с ориз и други местни ястия. Толкова вкусна храна, човек може да яде само там. Мисля, че преувеличаваш малко. Ако не вярваш, следващия път ела с нас. Приемам поканата с удоволствие. Ще се видим ли пак следващата неделя? Да, разбира се, на същото място, по същото време. Okay, let's translate. Лятото свърши. So the summer is over. Започна есента. Like autumn is starting. Started. Yeah, started, yeah. Хората се върнаха от почивка. Like people are going back from holidays. И тръгнаха на работа. And go back to go back to It's work. all in the past though, right? And they went back to work. Yeah, so. Таня и Галя са добри приятелки. So Tanya and Galia are good friends. Те се срещнаха в един малък ресторант в неделя след обед. So they met in a small restaurant, like on Sunday after lunch. In the afternoon. In the afternoon, okay. Таня, как прекара лятото? Tanya, how was your How did you spend how did you spend your summer? Къде ходи? Where did you go? Как беше? How was it? Беше невероятно. It was amazing. Unbelievable, literally. Нали знаеш колко много обичам да ходя на планина? You know how much I like to go to the mountains? Този път ходих в Родопите. This time we went to Rodopite. The Rodopi Mountains, I suppose. Yeah. Страхотно място за почивка. It's a great place to like for a break or to relax. For rest. Yeah, for rest. Сама ли беше? Like were you alone? О, не. No. Както винаги и приятелят ми дойде с мен. So as usual my boyfriend? As always. As always my boyfriend? Резервирахме стаи в уютен семейен хотел. Like we booked Стаи. like a room. Rooms. Yeah, rooms, okay. В уютен, cozy, семейен хотел. Like family hotel. До него имаше високи дървета. Like near it there were like big trees. Tall trees. Tall trees. No, that makes no sense. И река с чиста вода. And like some river with clean water. Имаше ли интересни места за разходка? Were there like interesting places to visit? To walk. To take a walk. Yeah. Да, видяхме малки села с стари къщи. So yes, we saw a small village with old houses. Не едно село, малки села. We saw like little villages with old houses. Влязохме в една от тези къщи. We went inside one of them. Която беше музей. Which was a museum. И излязохме след повече от 2 часа. And we came out after 2 hours. Повече от 2 часа. After more than 2 hours. А как беше храната? And how was the food? Ядохме родопска храна. We had like the kind of local food. Like Агнешко печено. like cooked Grilled lamb. Yeah, grilled lamb. Yeah, that's it. Баница с ориз.
Banica with rice. It sounds great. It sounds weird, but it sounds like something I would enjoy. И други местни ястия. And other Local food. Local food. Okay, I got a question for you. What would be the difference between местни ястия and местни ястия? Местни, like miso? Местни ястия местни would would be be like like meaty- meals with meat. Yeah. Yes. Местни от място, place, Yeah. local. Толкова вкусна храна човек може да яде само там. Like such nice food, like people can only There. eat there. Yeah. Мисля, че преувеличаваш Yeah, I малко. think you're overdoing it a bit. Ако не вярваш, следващия път ела с нас. If you don't believe me, next time come with me. Come with us. Us, okay. Приемам поканата с удоволствие. I accept the invitation with joy, Okay. happiness, Pleasure. with pleasure. Ще се видим ли пак следващата неделя? Are we gonna meet next Sunday? Yeah, of course. Да, разбира се, на същото място, по същото време. Same time, same place. Това беше всичко за днес. Ще се видим скоро. Благодарим. Моля, харесайте и се абонирайте. Точно. До скоро. Чао. Чао!